Излишно бавене, изпускане на горещите следи и откровенно неглижиране на случая са най-честите упреци към сектор издирване. Отправят ги дори хора, които отказват информацията за близките им да бъде публикувана в медиите. Затова и все по-честите призиви за помощ се приемат като бум на изчезналите. За такъв обаче може да се говори само през 90-те години на миналия век. Сега средногодишно у нас безследно изчезват около 140 пълнолетни българи. Около 142 пълнолетни граждани са обявени за издирване, като безследно изчезнали, като от тях са установени 194. Нали, тук искам да поясна, че както и преди малко говорихме, статистиката я водиме за безследно изчезналите като 20 годишен период. Тъй, че затова понякога обявяването е по-малко, а намирането е като бройки по-голямо. Тъй като има доста случаи, които са намерени от предходни обявявания, да, предходни години. Възрастни хора все по-често попадат в бройката на безследно изчезналите. Подобно на децата, те лесно губят представа за време и пространство и не могат да дадат логично обяснение къде са били, защо са напуснали дома си без предупреждение, а твърде често и не могат да обяснят кой се грижи за тях. В другата крайност са случаите, при които сектор издирване влиза в ролята на арбитър на семейните конфликти. Има и много случаи, при които, нали, нормално е пубертета и това влюбване на девойките, особено от този момент е така по... повечето случаи се изразява, решава да напусне, нали, родителите без да се обади, без да ги уведоми. Значи понякога и родителите нямат и представа за самото момче, с което е девойката. Това не са куриози, а действителни случаи, уверяват от криминална полиция. И са благодарни, ако открият жената при подобни обстоятелства. Иначе следва по-трудното – разследване за трафик на хора. Само за последните 2 години до последната съдебна инстанция у нас са достигнали около 20 дела за трафик на хора, което е близо 2 пъти повече в сравнение с предходните години, отчитат от Върховния касационен съд. Лесно доказуем ли е трафика? Не. Трафика на хора е една организирана престъпна дейност. С него се занимават организирани престъпни групи. Доказването, разкриването и доказването е много трудно. Преди всичко то е свързано с съдействие на жертвата, с възможността жертвата да се идентифицира като такава пострадала от трафик, защото без тейна помощ доказването, разкриването и доказването не би било възможно. България изпреварва много европейски страни в дефинирането на явлението трафик на хора. У нас за трафик може да се говори и в случаите на отвличане, въвеждане в заблуждение, незаконно лишаване от свобода, при различни прояви на принуда или въздействие върху волята на един човек. Тези елементи не са задължителен компонент в състава на престъплението. Те се наказват по-тежко, но те не са задължителни, за да се идентифицира явлението като трафик. Достатъчно е да се докаже, че лицето е въвлечено в трафик с цел експлоатация, независимо от съгласието му и независимо от използване на тези методи. Ако тези методи са използвани, отговорността за дееца е много по-тежка. От 3 до 12 години, от 3 до 15 години и така нататък, в зависимост от степента на тежест на това престъпно явление. Бумът на дела за трафик на хора е нож 2 остриета, признават от съда. От една страна говори за все по-добро разследване на този вид престъпления и все по-добро международно сътрудничество в случай на трафик. От друга страна, фактът, че все повече процеси стигат до Върховния съд, може да се тълкува и като все по-нарастващо недоволство от решенията на по-долните инстанции. В един наказателен процес обаче няма как да има 2 печеливши страни. А съдиите, по закон, освен възоснова на доказателствата, вземат решенията и на базата на вътрешното си убеждение – кой крив, кой прав в един процес. Професията е феминизирана, поради което женската така природа е по-чувствителна и не може да не се рефлектира, тези проблеми да не рефлектират върху съзнанието на съдията, но съдиите като хирурзите сме хора, които трябва да се отделим от проблема, да го анализираме строго професионално, за да можем да го решим правилно и обществото разчита на това. Мистериозно изчезнали, просто избягали от дома или жертва на трафик, това няма значение за близките на издирваните.
Практиката у нас е регистрирала и случай, в който мъж напуснал семейството си в България, за да започне нов живот в чужбина. След години безплодно дирене, от криминална полиция установили, че той не просто е открил нови хоризонти пред себе си, но е създал и ново семейство зад граница. Под същото име, със същата самоличност, но с нови амбиции. А у нас близките му го обявили за починал. Два сайта – изчезнали.net и липсва.com – публикуват информация за изчезналите хора. Кой и как подава тези данни и кой следи за актуализацията им? Отговорите очаквам от Ева Иванова, председател на Организацията на безследно изчезналите. Добър ден, госпожо Иванова. Здравейте. На информацията за изчезналите имаме от бюлетините на МВР, от всички сайтове следим на МВР, като информацията се предава и от онлайн медиите в повечето случаи. Когато е по-популярен случая, то тогава идва по телевизионните медии, много рядко от радиа. Също така получаваме доста голяма информация от журналисти, близки и познати, които знаят, че се занимаваме с това, както и от роднините на самите изчезнали, които търсят допълнителна помощ във връзка с изчезването на техния близък, когато става въпрос за случаи, в който има повече време преминало, откакто изчезнало лицето, било то дете, възрастен човек, просто на много време липсва. Аз обаче се натъкнах на няколко случая, в които в сайтовете има лица, фигуриращи като изчезнали, а елементарна проверка по телефона показа, че те са се прибрали от дома преди години. Кой носи отговорност за актуализацията на тази база данни? Наистина е така. Това и ние го оценяваме като проблем. Отскоро организацията е регистрирана официално със съдебно решение от края на месец октомври. В момента още правиме всички други документи, които са необходими. Идеята е да партнираме в последствие. Към текущия момент нямаме още предприети действия с МВР, сектори издирване, като искаме от тях да получаваме информация. При някои случаи близките ни уведомяват, когато се свързали посредством социални мрежи или посредством телефон, тогава, когато имаме пряк контакт, тогава имаме информация. Но тогава, когато сме го взели просто като бюлетин от бюлетина на МВР, тогава няма обратна връзка, съответно ние не сме премахнали информацията. Към госпожа Ернеста Русева, моят следващ въпрос. Има ли случаи, в които се искат пари, за да се даде информация за един изчезнал човек? Хубавото е, че няма такива случаи, поне ние нямаме информация за това към нас. Никой не се обръща със сведения, с идеята евентуално тези сведения да му бъдат увъзмездени. За съжаление обаче, нерядко издирването на безследно изчезналото лице се прекратява поради смърт. За един такъв случай ви разказахме в новините на ТВ7 в началото на декември. Нека си го припомним. 17-годишният Ник Георгиев и приятелят му Петър Петров, второкурсник във Великотърновския университет, планирали в детайли всяко свое действие, намерили чук, уточнили мястото и дори си писали SMS-и. Подмамили 22-годишният Павел в гората с мотива, че знаят къде има заровено злато. Жертвата явно е повярвала на тези техни приказки. Отишли са в близката гора, след което с предварително подготвения чук са почнали да го удрят. Първо единия, после другия. Те обясняват, че са го направили поради това, че жертвата ги е дразнила с поведението си. Вечерта след убийството Петър казал на баща си за стореното. Той отишъл на мястото, за да се увери в думите на сина си. Преместил тялото край близкото дере и го затрупал с камъни и шума. Две седмици по-късно братовчедът на Павел подал сигнал за изчезването му. Убийците са издали с поведението си. Обясняват, че искат да опитат всичко от живота. Нали, това наистина е грозно звучи, но като едно от нещата, които да опитат, е извършването на такова престъпление. В училището на Ник Георгиев са в шок от новината. Съучениците му не могат да повярват, че той е способен на убийство. Доколкото го познавам, не е изобщо агресивен, тренира волейбол и това е. Много добър ученик е. Профилирана паралелка спрем след 7 клас, профа природо математически. Все още нали срок за нас, не мога да повярвам, че е ментално може да го е направил. Двамата извършители са задържани за 72 часа, като ще се иска постоянна мярка за задържане под стража.
Преди време у нас се заговори за откриването на един телефонен номер 116-000, на който да се подават сигнали за безследно изчезналите деца. Дами, какво се случва с този номер? Номера по принцип е с решение от Европейската комисия от 2007 година, препоръчително да се въведе в България. През 2009 вече влиза с наредба, която го задължава. Към текущия момент правата за този номер има фондация Център Надя, която, доколкото знаем, има споразумение с сектори издирване. Доколкото знаем, вече е организирано безплатността на номера, но все още не е действителен. В това число, за да функционира този номер и за да има ползи от номера, то тогава ще са необходими много доброволци и самото обучение на хората, които ще използват номера, които ще дават информация на номера, ще има необходимо доброволчески центрове. На мен обаче лично това ми звучи като поредната добра идея, която търпи крах при реализацията си. Така ли е всъщност? Всъщност е въпрос на финансовото обезпечаване на всички неща, които са свързани с техническата поддръжка, обучението, съответно плащането на заплати на служителите, които ще поддържат този номер. И мисля, че тук е спънката към този момент. Имате ли разчети колко пари трябват? Не сме ние водещата организация, която не е спечелила, а трябва да реализира този проект. Към текущия момент знаем, че доста са ни необходими на нас доброволци, които може да помогнем за реализацията на номера. У нас трябваше да заработи системата Amber, чрез която информация за изчезнали деца да се подават при таксиметрови шофьори, в радиа, в телевизии. Как гледате на тази идея? Ние имаме за цел точно такива доброволчески центрове да направим, които да могат, освен разлепенето на различни афиши, плакати по превозни средства, транспорт, да има информираност и да има организирано общество, така както е в Америка, както е в другите държави, въвели Amber Alert в Европа, защото това би помогнало много по-бързо да се намери едно изчезнало дете, най-вече децата. Търсите ли доброволци? Има ли отклик? Разбира се, да. Колкото повече хора се включат в каузата и подкрепят близките или изчезналите хора, толкова по-добре. Да, към текущия момент имаме, тепърва започваме кампания за доброволци. Работили сме с различни хора през тези две години, от които организираме цялата дейност на организацията. Независимо, че официално е скоро регистрирана. От тях имаме... казвали са ни да, че ще продължат да работят с нас и за каузата. Да, очудващо голям брой хора са активни и искат да помогнат на други хора, които са в беда, което е чудесно. С кои чужди организации си партнирате или те първо ще започнете? Към текущия момент сме имали само първоначални разговори, но нищо официално. В последствие мислиме да развиеме цялата. Те първо ще си развиваме партньорствата и с международни организации, с наши местни и локални организации, и всъщност разни стопански, нестопански структури и така. Разбира се, ТВ7 с удоволствие ще стане партньор в издирването на безследно изчезналите, не само деца, а и възрастни хора. Освен безследно изчезналите, от сектор издирване се занимават и със случаите на напуснали социални заведения, избягали от дома, отвлечени, укриващи се от правосъдието, бегълци от затворите или арестите. Най-голям е броят на тези, които принудително трябва да се явят пред Темида. За 2011 година изчезналите арестанти са почти 500 души, а осъдените бегълци наближават цифрата 530. Както винаги, вашите сигнали, предложения, коментари очакваме на електронния адрес, изписан на екрана. А вие останете с програмата на ТВ7. От мен е екипа. Приятен ден!